Здравейте, уважаеми зрители, на вас слушатели на Радио Европа новините сега. Приближаваме се към края на 2019 година и по това време на годината започва процедурата по обсъждането и приемането на държавния бюджет. Най-важният закон за следващата година вече е в парламента, започва да се обсъжда от всички комисии, след което следва и приемането му в пленарна зала. Същевременно експертно становище по бюджет 2020 също е важно да се чуе. То ориентира хората къде ще се харчат парите и какви политики предвиждат управляващите за следващата година. В студиото по темата ще разговаряме с госта ни. Това е господин Лъчезар Богданов от Института за пазарна икономика. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Един обикновен въпрос, може би по-общно оттам да започне нашия разговор. Как е разчетен бюджет за следващата 2020 година? Ами, мисля, че последните няколко години нямаше особени изненади в икономическото развитие на Европа и на България. Оттам горе-долу правителството следва един постепенен тренд към бюджетна консолидация, както е по-коректно да се каже, но в крайна сметка то си постави още преди няколко години цел балансиран бюджет 2020 и сега залага балансиран бюджет. Тоест колкото са приходите, толкова да се разходи. Между впрочем, съчетанието между по-добро изпълнение на приходите, най-вече заради повишена събираемост и неизпълнение, за съжаление, заради недобро планиране и управление на капиталовите разходи, т.е. на публичните инвестиции последните 2-3 години, всъщност способстваха да има и в предишни години излишък, въпреки че трябваше да има минимален дефицит, но така да затворим тази скоба. В крайна сметка макрорамката на бюджета предвижда един умерен растеж между около 3,3%, нищо ново спрямо това, което се случва последните две години, минимален ръст на заетостта, но всички виждаме, че вече така пазара на труда се задъхва от липса на свободни хора, т.е. има потенциал, но той вече е доста труден. На време с това отворения пазар на труда в Европейския съюз позволява на част от българите да изберат и да работят в други европейски страни. Заедно с това ръст продължаващ на възнагражденията, свързан с този така дефицит на кадри. Оттам ръст на икономиката с така умерена инфлация, да начнем между 2 и 3%, реален ръст, което означава в крайна сметка в номинално или в числово изражение увеличение на брутния вътрешен продукт с около 7%. Оттам пък правителството предвижда, че горе-долу толкова ще се увеличат и данъчните приходи, около 7%, разходите малко по-малко. Нищо особено изненадващо в макрорамката. Може би важен акцент е, че все пак правителството очаква и този процес вече започна по-сериозна активизация на инвестициите и вътрешното потребление, особено за сметка на бързия ръст на износа, който виждахме в периода между 2010 и 2016-2017 година. Как си обяснявате това, че на времето, както вие казахте, през 2010 и 2016 година разчиташе българската икономика основно на износа, за да дърпа той напред нейното развитие? Сега обратно, вътрешното потребление е това, което може би ще обуславя растежа на нашата икономика. Ами, огромният шок, който преживя българската икономика след 2008-2009 година, огромният срив на притока на чужди капитали, най-вече в строителството, недвижимите имоти и не само, разбира се, по приключи голямата приватизация в този период. Всичко това по някакъв начин ограничи потенциала за продажби на вътрешния пазар. Очевидно, единствената работеща стратегия беше износа. Още повече, че след 2007-2008 година, заради членството на България в Европейския съюз, стана все по-лесно и все по-дългосрочно смислено да се ориентира един бизнес към продажба на целия отворен европейски пазар, включително, разбира се, не просто български компании, а и много чужди компании, за които България вече беше в така инвестиционната карта. Този процес е бавен. Ние си мислим, че някак си всички знаят кога България влиза в Европейския съюз, че всички бизнеси едва ли не от ден едно си казали, в България е хубаво място, или Румъния, примерно, или Словакия, когато се присъединяха, или Чехия, но всъщност това е по-дълъг процес. Отнема време,
големия бизнес е предпазлив. И в крайна сметка ние едни 5, 6, 7, 10 години лека по лека ползваме или получаваме дивиденд от достъпа си до общия пазар, от членството си в Европейския съюз. Така че този ефект го изконсумирахме до някаква степен, т.е. ние продължаваме да го консумираме, но темповете на стеж не са толкова бързи. Същевременно, това допълнително създаване на работни места, това увеличение на доходите в последните 4 години, между впрочем с около 45% ръст на заплатите, вече раздвижи вътрешния пазар. Едновременно с това успокояването на финансовата ситуация в еврозоната, помним какво беше кризата с Гърция и не само колко години се тресеше, едва ли не всеки ден излизаха новини, ще оцелява ли еврото, няма ли, ще излиза ли Гърция. Всичко това се поуспокои. Имахме криза с КТБ, ако си спомняте, 2014-та. Сега и кредитирането тръгна нагоре, заплатите пораснаха, заетостта порасна, т.е. и вътрешния пазар вече се раздвижи, вътрешните инвестиции също тръгнаха напред, така че очевидно вече и вътрешното търсене, и вътрешния пазар ще има по-сериозна роля в цялостното развитие на икономиката. Оттам, разбира се, и приходите, и данъчните приходи върху, разбира се, върху доходите от заплати, но и върху печалбите на местния бизнес и потреблението. Това, което казвате, е вярно, но много хора ще кажат, бе, това е някакси една оптимистична картина, за разлика от това, което предричат много световни анализатори и финансови институции, че се очаква през 2020, дори 2021 година, икономиката не само у нас, но и в целия свят да забави своя темп и дори да отиде в рецесия. Имаме ли ние тези така наречени буфери на икономически език в бюджета, които да поемат евентуално такова негативно развитие? Безспорно, знаците за така проблеми са вече тук. Второто тримесечие Германия отчете нулев растеж. Български износ за Германия за първ път от 2014 година отчете спад на годишна основа, между прочим. Това е много сериозна промяна. Ние 5 години имахме траен устойчив растеж, особено на индустрията, която работи за друга индустрия, т.е. бизнес то бизнес, не е толкова крайни продукти за потребление на домакинствата. А рисковете са наистина тук. Търговските войни най-вече между Китай и САЩ, но и разбира се и между САЩ и Европейския съюз удрят в много по-голяма степен еврозоната, тъй като икономиката на Европа е експортно ориентирана, особено така, основните двигатели са наистина насочени към възможността да продават свободно на глобалния пазар. Германия най-вече, но и Италия, и Белгия, и Холандия, и Франция, така че безспорно Европа ще пострада, ние сме все по-интегрирани с европейските производители. Очевидно това ще доведе до по-малък износ. Очевидно това може да означава и съкращаване известно на персонал в тези предприятия. А по отношение на част от другите бизнеси, разбира се, всяко по-сериозно разтърсване, политически кризи в архитектурата на еврозоната, да, ситуацията тук, в Италия. Точно това ще я да ви попитам. Обикновено винаги дават за пример Италия и казват, че евентуално онова, което се случи с Гърция, ще бъде една детска игра, ако нещо се случи с Италия и тя изпадне в една такава дълбока финансова криза. Ами тя е... Това е въпросът, че политиките на нулеви и даже отрицателни лихви и количествени улеснения всъщност създават зомбита, както финансови институции зомби, така и бюджети или държавни бюджети зомбита. Италия е типичен пример. Това е икономика с висока безработица, двойна почти на, даже повече от двойна колкото България, тройна колкото тази в Германия. Същевременно нулев или отрицателен растеж години наред и същевременно висок публичен дълг и висок частен дълг. Сега, ниските или нулевите лихви правят възможност дава възможност този проблем да се отлага, но до кога? Тоест да взимаш едни средства, за да покриваш дълговете. Именно, но това не е ясно, то в някакъв момент ще спре. Въпросът е кога и въпросът е как ще се срути доминото след подобен шок. Сега, дали ще се случи следващите няколко месеца, не знаем и в крайна сметка нека сме реалисти. Няма финансов министър на малка страна, която е далеч от центъра, от ядрото на този проблем, който да заложи в бюджета си с някаква доза сигурност, че такова нещо се случи.
Очевидно е, че ако има такива шокове, разбира се, не знаем Брекзит точно как ще се отрази, също възможен негативен ефект. Ще има по-малко приходи в бюджета от планираното, вероятно, което ще наложи или известно свиване на разходите, или вероятно ще доведе до известен дефицит в бюджета. Така че това е неизбежно. Всъщност, за това в добри времена трябва да се планират излишъци или балансирани бюджети, за да може, ако се окаже прогнозата прекалено оптимистична, ако дойде външен шок, да имаме възможност все пак да направим малък дефицит. Ако вече си влезал като Гърция с дефицит 10% или 11%, като дойде една криза, той става 15%. И тогава нямаш възможност вече. Тогава ти не можеш да се финансираш, тогава фалираш, тогава, както се казва, развяваш бялото знаме и се молиш на кредиторите да ти опростят дълговете. Ние го преживяхме това с 96-7 година, когато Международният валутен фонд дойде и тук ни наложи такива рестрикции, които ние тогава не знаехме защо са и след това разбрахме, че всъщност неефективните държавни предприятия водят българската икономика в съвсем друга посока. Но тук може би трябва да кажем и да поговорим за един от най-важните аспекти в бюджета, за ефективността на разходите и възможността чрез тях да се правят реформи. Това е всъщност центъра на, според нас, на начина, по който трябва да се анализира един бюджет. В крайна сметка, преразпределението през бюджета и изобщо финансирането, каквито е публични дейности, предполага, че всички ние като общество искаме да постигнем някакъв резултат и трябва да мерим първо дали го постигаме и второ на каква цена го постигаме. И, разбира се, свързано с това, дали можем със същите пари да постигнем по-голям резултат. Тоест, не е важно само да се опитаме от някъде да икономисаме 5 или 10% принос с по-добра процедура за търгове или избор на изпълнител на някаква външна услуга, а и начинът, по който харчим парите, да създава публично благо. Това е важи за здравеопазването, т.е. в здравеопазването не е важно просто да спестим 5 или 7% от, да речем, ток или парно в болниците или да намалим малко цената на някое лекарство, а е важно в крайна сметка така да финансираме дейности, че те да водят до по-малко заболеваемост, по-здрави хора. Същото важи за образованието. Там търсим ефект по-голямо включване, т.е. да има минимален брой деца, които не ходят на училище. Второ, като отидат в училище, те да научат нещо. Да научат повече, отколкото учат сега. Това, разбира се, става с по-мотивирани учители, с по-способни учители. Една от, всъщност, основната причина да се дигат заплатите на учителите не е просто, както някой беше казал, да се издигне престижа или нещо такова популистко звучащо на учителската професия. Това е инструмент. Ние искаме учителската професия да е престижна и привлекателна, за да може така да се привличат най-кадърни, способни, мотивирани хора в професията, които да си вършат работата дългосрочно. Не просто отутре те да се почувстват просто по-добре психически, защото са получили малко повече средства. А това е всъщност целта. Същото в социалната политика, където между другото продължават да функционират някои програми с доста спорна ефективност, нали, раздаване на детски на калпак. Нали, ние се борим, би трябвало да се борим с бедността при децата, с изобщо политиката към децата би трябвало да има дългосрочна цел, т.е. да имаме минимален брой деца, които нямат шансове за социално включване, шансове за образование, шансове след това да се развият като така успешни личности. Добре, да, вие изброихте три много важни сфери: здравеопазването, образованието и социалната сфера. Е, добре, тези пари, които са планирани, ефективно ли ще бъдат изразходвани? Ами то всичко е въпрос на гледна точка. Дали сме повече оптимисти или повече песимисти. Някои реформи в образованието, между впрочем, текът започнаха. Включително постепенното пренасочване на финансирането във висшето образование към специалности, към факултети в университети, които дават по-добра реализация и по-добро качество. Това е бавна стъпка, но все пак напред. Някои от мерките, свързани с подобряване на включването на деца в училище, също са факт. Бавно, трудно. Следващите стъпки са важни. Не просто, както казах, да имаме повече, по-високи заплати на учителите, а как това да се използва като инструмент, наистина да се избират и да се подбират най-качествените хора, които да навлизат в професията. Специално за социалните услуги, там също, според мен, за някои програми имаме просто наследени неща, дори от времето на социализма, които просто се приемат като някаква даденост. Пак казвам, дават се пари, включително помощ за хора с увреждания,
вместо да имаме услуги, които да доведат до резултат, а резултатът е човека с дадено увреждане, това увреждане да му тежи в минимална степен той да се чувства включен в обществото, да може да се труди, ако е способен, да може да общува, да пътува, да се движи, ние всъщност даваме някакви като подаяния от типа на неща с размер от няколко десетки левове, но ги даваме на всички, някои от тях ги ползват, други без не. Особен ефект, не. За други те нямат никакъв практичен смисъл. А така че това е следващите стъпки. Ние трябва да не просто да оптимизираме някъде, да няма някакви дребни неефективности, ако щете дори злоупотреби тук и там по-малко, а самия дизайн на тези разходи, в крайна сметка, т.е. ние даваме пари на грубо казано на бедните или социално изключените, не просто за да отчетем, че всеки от тях е получил с хикс лева повече, а би трябвало да се прави това, за да може в дългосрочен план да има по-малко хора, които изпадат в такова положение и да излезат от там. Последна минутка, все пак от 2020 година, както е по програмата за управление на мнозинството, се увеличава отново минималната работна заплата. Предвижда се и ръст на средната такава за страната. От друга страна обаче, работодателите казват, много бързо растат възнагражденията, пък производителността на труда е по-ниска. И тук има едно противоречие. Виждате ли вие възможност чрез този бюджет тези диспропорции по някакъв начин да се изравнят? Значи работодателите са прави в констатацията на факта. Да, последните няколко години разходите за заплати растат наистина изпреварващо, но това в някакъв смисъл е неизбежност. Ние сме отворен пазар на труда в Европейския съюз. Хората имат възможност да напуснат България, да отидат да работят дори не в Западна Европа, дори в Полша, Чехия или Словакия, могат да работят сходна на работата в родния си град и да получават повече. Какъв е начина? Очевидно, неизбежно е още покачване на заплатите. Начин е по-висока производителност през повече инвестиции. Тоест не просто малко по-добра организация на работата със съществуващите процеси и съществуващите производствени цикли и технологии, а минаване на следващите стъпала и технологично, и като продуктова структура. Това е решението. По отношение на администрацията, отново, тези увеличения на възнагражденията не трябва да се разглеждат като подаяние към заетите в бюджетната сфера. Това не са подаяния, за да се почувстват, за да вземат всички по-малко повече. Това е инструмент, за да може след това да искаме по-добро качество на здравеопазването, трябва да имаме медицински сестри, за да имаме повече и мотивирани и квалифицирани, ако щете, данъчни полицаи, пожарникари и така нататък. Трябва да имаме инструмента да привличаме кадърни и мотивирани хора в тези сектори. Разбира се, там където не се върши работа, хората трябва да се съкращават и да се сменят. Благодаря за този разговор. Поставихме началото на обсъждането на бюджет 2020 в студиото на темите с Лъчезар Богданов от Института за пазарна икономика. В следващите дни ще видим и други мнения, ще ви ги представим.